Здравейте, приятели! Днес ще направим ревю на едно ремарке от бранда на Vesta, а именно модел 25 Lite 25W Wood серията, която е направена с доста сериозни натоварвания. Както обикновено, Lite версията, ремаркета идват с окабеляване и светлини на фирмата ASPOC. Съответното ремарке е направено с доста сериозни натоварвания, тъй като страниците не са метални, а са с метална конструкция с многопластов водоустойчив шперплат. Ремаркето е с 13 цоловите гуми, което е стандартно за модела. Ремаркето е до 750 кг, управлява се без Е-категория, без гражданска и без винетка. В предната част на ремаркето имаме стандартната ни лапа по евростандарт. Ремаркето идва задължително с опорно колело. Имаме самосвална функция, както при повечето ремаркета от серията Lite, която ще демонстрираме как се отваря. Махаме си шпента, отваряме ключалката и ремаркето ни е готово за товарене. Много голям плюс на това ремарке е предния и задния капак, които са много усилени и които може да се ползват директно като рампа. Сега ще демонстрирам. Отварям задния капак. Пускаме си го надолу и де-факто от тук директно може да си натоварите вашето АТВ, малко бъги, мотор, малко тракторче, косачка, без да е необходимо да използвате рампи. Ремаркето е приготовено точно за това. Страниците, както казахме, са доста усилени. Може да се товари без да се притеснявате, че ще изкривите страниците. Тук искам да ви покажа нещо, което е много важно. Ремаркето е с напречни гради за усилване, а самият теглич е направен на болтова система. При не дай си Боже евентуална авария, ПТП или дефект да бъде заменено от производителя, като те реагират мигновенно, нали? Самото шаси е заварено, затова самосвала. Самата конструкция на ремаркета, извинявам се, е заварена за по-голяма устойчивост. Някои хора са скептично настроени към дървените канати, но да ви призная честно, всички ремаркета, направени за товарене, са точно с такива канати. Искам да затворя задния капак, за да обърнем внимание на усилването, което ви казвам, че подпомага да бъде използван задния капак като рампа. Затваряме задното капаче. Ето това ни е усилването, което подпомага задния и предния капак да бъдат използвани като рампа за товарене, без да има опасност от изкривяване или поддаване. Цялото ремарке е с така да кажа, странични рейки, които позволяват много хубаво укрепване на всякакъв вид товар, без значение какъв е. Навсякъде може да вържете въжета, колани. И общо взето ремаркето е с размери 2,50 на 131, като се продава с размер 3 на 1,50, ако не се лъжа. Lite 30W. Ремаркета от серията на Vesta може да прегледате в сайта на вносителя господин Мичо Ганчев, сайта karuci.com. За всякакви въпроси може да се обърнете към мен, Христо Озунов, Ицко Транс. И не забравяйте, ние работим за нашите клиенти, може да разчитате за нашето мнение, коментари и да обсъдим какво ви е окей на вас за ползване. Поздрави, надявам се клипчето да ви е харесало.